Здравейте, аз съм Александър Бозджиев и съм студент в трети курс икономика на публичната сфера. Моята специалност ми дава възможност да се реализирам в държавния сектор, така и в частния, на различни икономически позиции. Моите преподаватели са страхотни и ни предоставят възможност да открием потенциала си и ни подпомагат с каквото могат в различните сфери, които искаме да се насочим. Всеки студент, учащ в моя университет, който е Югозападен университет Неофит Рилски, има възможността да участва в студентските практики и по този начин той може да получи начален опит по своята професия. Благоевград осигурява на студентите много неща, които могат да вършат като извънкласна дейност. Спорт, има плувни басейни, има тренировъчни игрища, има дискотеки, кина, има театри. Заповядайте и се надявам да ми станете колеги в моята специалност икономика на публичната сфера.